С тържествен марш посрещнаха в гвардейската част президента и върховен главнокомандващ Росен Плевнелиев. Веднага след това с тържествен водосвет бе осветен новият малък, но знаков с присъствието си параклис, който носи името на архангел Михаил. Този храм е построен с доброволно събрани средства от личния състав на националната гвардейска част и от много приятели, много физически лица, много кметове, народни представители, които дадоха своя дял. Тук е мястото да изкажа своята най-голяма благодарност към министъра на отбраната, защото средствата, които предостави за изграждането на този храм, са почти половината. За което, господин министър, най-искрено от сърце ви благодарим за това, което виждате тук пред нас. Днес в гвардейската част се изпълни мечтата на повечето военнослужащи. Обичаните от всички гвардейци получиха реновирани модерни сгради, в които да работят, почиват и да се обучават. С промяната основателно се гордее командирът на частта генерал Ставрев. Той получи от министъра на отбраната Николай Ненчев икона на Свети Георги за параклиса. Нека да се знае, че те са едни храбри, прекрасни, млади хора, представители на тази България, която искаме да видим. И те са символ на желанието и уменията на младите в България да запретнат ръкави и да подредят. За ремонта на сградния фонд са отишли почти 600 000 лева от бюджета на Министерството на отбраната и 260 000 лева целево отпуснати от Министерски съвет за изграждането на модерното футболно игрище. Малка част от тях, около 30 000, са били разпределени за довършване ремонта на сградата на гвардейския оркестър.